Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Малко по-ниски в сравнение с вчера са температурите днес. Минималните са в интервал от 0 до 9 градуса, а максималните между 8 и 15. И през нощта ще остане ветровито и на много места в страната ще продължи да превалява все така предимно слабо. Минималните температури утре ще бъдат между 2 и 7 градуса, а максималните между 7 и 12 в София около 6. Ще духа слаб до умерен вятър с посока от север-северо-запад. И през деня ще има валежи от дъжд в планинските райони, примесен със сняг, но в края на деня облачността ще започне да намалява. По-често облачно ще бъде и по Черноморието и още по-ветровито с умерен и силен северен вятър. Вълнението на морето ще остане слабо. И в планините ще бъде с валежи, предимно от сняг, под около 1000 метра надморска височина от дъжд, ще духа умерен и силен северен вятър. Температурите ще се понижат още и максималните в курортите ще бъдат между минус 6 и минус 1. И на много места в централните и източните части от Балканите утре ще превалява. Причината е обширен циклон, който с център на изток от полуострова, който ще продължи да се изтегля на изток-юго-изток и през следващите дни в по-голямата част от страната, с изключение на източна България, ще бъде слънчево. Температурите ще се задържат без съществена промяна. Слабо затопляне се очаква в неделя, когато обаче отново ще има повече облаци и райони с превлявания. Това е прогнозата за времето. Желая ви спокойна нощ!